Здравейте всички, аз съм Снайпер Съфа 2 и днес ще имам клипа Dream League Soccer. Аз съм Evo Games. И с мен е Evo Games. И днес ще играем Dream League Soccer. И нека започваме. Сега, както виждате, резултата е 0. Нулото време. Тръгваме. Не. Чакайте малко. Ние играем с Evo Games. Ще се редуваме на едно полувреме. И, нали, ще можем да играем и двамата и да видите как играят и двамата. Evo Games е много слаб, но... Не съм слаб. И, нали, както виждате снимаме. Ако се... Заради шума, искам да не извините. Тук просто сме в... Не в частно. Тоест в частно господина не позволява да се правим каквото искаме и аз реших да снимам на клипче. И Evo Games ми мълчи като пън. Го да правя? Мълчува! Девел мармури тук, Evo Games се прави на големия кичест. И както исках да ви кажа хора... Георги се разглежда в ума! Тихо е! И както исках да ви кажа, аз ще снимам игри на PlayStation. Няма да е скоро. Не, скоро ще... До други ден. Пишете в коментарите какви игри да играем. Фитнеса ще играеш? И, нали, аз ще снимам на PlayStation игри. Ще започна първо с Ледена епоха 3. Пишете какви игри да играем в коментарите. Пишете. И тук с мен канала му, не знам как се казва. Сака каналът. Той е Юкер Ахмедов. Аз е Юкер Ахмедов. Мълчува от качалка! Еба. И, нали, в смисъл някой път Ивайло ще идва да снима с мен на PlayStation. Нали, Иво? Да. Той аз съм правил клипови на PlayStation. Знаем. Снимал се на Майнкрафт. Дай на Майнкрафт съм снимал. Много пъти. Аз съм так гледал. Заснях ония клип, как направихме и влакче. Помниш ли го? И в YouTube колко абоната имаш? Аз 5. Аз съм към 900 нещо. Да. Ама ти отново са от Турция хора. Геймерите имат по 5-10 абоната. Не може да имаш толкова. Аз? Не, той. Геймерите имат по 5 по 10 абоната. Да, геймерите, български. Йоанне, то стъпли, бе. Май, да. На майки са. Ивайло! Ивайло, ти снади. Окей, аз се играя. И играем. Съждавам, че пак тук се обажда. И Ивайло, нали? И моите футболисти бяха те. Спреслава! Идиот! Evo Games не играе. Супер слаб, но както и да е. Не съм слаб. Най-слаб е. Виж къде е изкарал, бе. Добре съм да играя. Той играе. Да знаете, напишете под коментарите какви игри искате да играя. Ти го казахме 1 милион пъти. Но първо мисля, смятам да започна с Ледена епоха. И оттам нататък кажете игрите. Ледена епоха 2 също е много интересна, аз съм гледал. Гледах един австралиец на един клип, но и той играе Ледена епоха. Ма двойката е. Да знаете, аз ще коментирам хлапета, ще качвам клипове как говоря за хлапета. Но, чуйте сега, аз не ги хейтвам. Кажи как се пишеш във Фейсбук. Аз нямам Фейсбук. Само той ще каже. Не мисля чудети, моля. Аз само да ви кажа, че хлапета, които коментирам, не ги хейтвам. Ограничено Просто им казвам какво е грешно и какво не е правилно. Evo Games се опитва нещо да направи, но е много слаб. Айде бе, Evo Games. Айде вземите една топка. Аз съм на рожден ден на Христо. Кога?
Кога? Другата седмица. Та седмица, кои ще... По-другата седмица за Маси и Кристиян. Покани на рожден ден. Покани. На парчето. Ето. Аз поканен ли съм? Не. Бро. И това беше от нас. Този Георги Манев. Ние бяхме снайпер Стефа. Аз бях снайпер Стефа 2. Ако ви харесал клипа, дигнете палец нагоре. Ако не е палец надолу. Мочи бе. И ако ви харесал каналът, Надявам се да ви е харесало и чао!